Това е Ема. Най-красивата и изискана жена, която познавам. Ема обожава своите чанти, които придават съвършен завършек на безупречните й тоалети. За да запази перфектният им външен вид за по-дълго време, тя полагаше огромни усилия да ги съхранява по възможно най-добрия начин. Въпреки старателните грижи и специално отделеното място в гардероба, дръжките и телата на любимите й чанти се деформираха толкова много, че тя често изхвърляше някой от тях, които е носила само няколко пъти. Това правеше Ема много нещастна. Сърцето на Марк се късаше, когато любовта на живота му страдаше. Не можеше да се примири и с факта, че скъпите чанти, които подаряваше на Ема, често трябваше да бъдат изхвърлени, почти неизползвани. Това накара Марк да търси перфектното решение. Хрумна му, че може да създаде нещо специално за Ема. Закачалка с формата на дамска ръка, която запазва перфектният вид на чантите, докато стоят в гардероба. Една сутрин Ема отвори гардероба и намери всичките си чанти в перфектна форма, висящи на уникалната закачалка, създадена от Марк. Това я направи най-щастливата жена на света. Ема вече е спокойна, че благодарение на закачалката Ladies Hand, нейните любими чанти ще са в сигурни ръце и винаги в перфектна форма, за да подчертават нейната класа. Ladies Hand е най-добрият подарък за любимите чанти на една жена. Поръчайте на ladyshand.com.